Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Петър ДГ и това е седмият епизод и първият сезон от моята Minecraft поредица. В този епизод днес съм решил да довърша покрива и до края на типа мисля да отида усилено да потърся диаманти. Няма да се отказвам като миналите епизоди. Да. Нека да започваме. Така, сега чукна този покрив. И мисля да го направя покрива не от блокове, ами да го сложа с слабове. Да, мисля, че няма да стигна. Мисля, че няма да му... ще не стигна, да ма трябва да се оставя айтемите. Така. Нека първо айтемите да оставим, че не сме пълни. Така, това. Така. Това не трябва, това също, това. Така, саплинги, така, тила. Тая ябълка, мисля, че така на 300 коща е тук, ясно, да? Ето тук ще оставя. Ако се чуете, че там е такъв гласа, тук ще останах. И да. Този диорит, да, го оставим, как се казва, не знам. Да. Сега нека направим тези слабчета. Там. Така. Стаки, 14 слабчета. Слабове. Така. Ще отида за дърво. What? Това не го изчупих в миналия епизод. Вече се чупи, защото не съм щупил. Оп, това тук трябва да щупи. Мисля да си променя вратата, отпред къде не е такава, и да направя това върху. Не знам как ще изглежда, ще се гра малко в него. Така, пак кирката ми е на свършване. Така, нека събере първо. Падна ми саплинг. Така. Тук. Току-що качих 6-тият епизод. Надявам се, вчера го снимах, но стана един бък. Качих без да искам 5-ти епизод вместо 6-ти и ми изписа, че има този видео в канала ми, да, и трябваше да го изтривам и после трябваше наново да обработвам, нали, защото аз бях обработил вече петицата, трябваше да обработвам шестата, пък аз не я бях обработил и трябваше да наново да я преработвам и после да я качвам. Така, кирка ще... не, аз имам още една. Прекрасно. Сега. Първо... Ето ще сложа. Пак като сложа слабо отгоре и ще се вижда камерата, като сложиш ще се вижда това тук. Така ще е по-добре. Пак трябва да ходим за дърво. Таванчето, нека го направя тук. То няма да пробваме. Така. Да, добре. Казваме втората кирка, първата се щупи.
място, да. Да. Така. Само това и това остана. По-даден звук. Това не беше ясно. И сега първото нещо, което ще направя, да отида да спа и после ще гледам слабовете отгоре. Така. Дано да стигнат. О, фак. Още две останаха. След тя ги направя. То няма какво да правя, ще направя само така. Така. Вече покриват, за да направя весел. Това не ще се проверя, да е симетрично. Така тук много не мотив. Така, това ще го махна. Окей. И така да малко. Окей. Така терасата вече е готова. Мисля тук да го продължаваме. Ще го продължим. Както е малко огромно. Така, мисля, че това ще ми стигне, но не е сигурно. Да, нямам сигурно, процента. Така. Опа. Просто свършиха. Това с втория теж много добре стана, не знам, много ми хареса. Така, това после ще го правим. Там преди швите. Нека нямаме дърво. Наслов. Така ще отидем за времено да дървета. И това ще бъде по начин. Така, после ще го съберем във водата. Никъде.
карайки на храна, но добре. Добре, мисля, че няма стигне времето за втория епизод. За какъв втори епизод бъл ти пусти. Мисля, че няма стигне времето, за да копаме. Така вече сигурно припаше на 20 минути, 100%. Да. Малко сме. Така, спреми. Защо слизах долу? Да си правя всичките слоеве, като знае, че имам такова. Взимам пръчки долу, за да направя тук. Опа. Пет пръчки, ще ми стигнат, да. Ще ми стигнат. Не, да. Мисля, че така беше. Да. Окей. Така, сега тъй. И вече тази тераса е завършена. Искам да видя отвън как ще изглежда. Уау! Окей. Доста добре стана. Доста ми харесва. Не знам за вас. Каштурка стана много яка. Така, нека да осветя на другите места, там. Не до места, да осветявам си тъй. Така. Сега тук още няма нищо да слагаме, мисля да направя. Тук стълбички имаме, трябва така градки и ще си направя хоп. Така. Ще си направя една самотна маса. Да. Да, една самотна масичка. Мисля да не е тук, чакайте. Да я преместим. Искам да е някак си по-към гледката, за да се вижда. Примерно... тук да е. Така. Така да е към гледката. Тук не е какво да служа, не? Как се не излиза да я дам. Искам и така. Опа. Ама то нямаме 4 мачове. Добре, както да е, така ще излезе, така да е. И да, това ще е само. Ако ви е харесал клипа, можете да дадете палец нагоре. Ако искате да видите още мои нови клипове, видео там, можете да се абонирате и просто ми фирмата и до скоро.